И така хора, знаете, днеска сме в епизода топ 5 сайтове на CSGO, които може да залагате. Това са едни от най-добрите сайтове и най-играните сайтове. Така, сигурно много от вас са чудили, добре, всички викат, че като си купиш CSGO, може да печелиш пари от нея. Добре, ама как? Нали игра по-печеля някакви скинчета по тъцента. Затова създали сайтовете на CSGO. Така, първият от сайтовете CSGO се казва CSGO Fast. Това е много добър сайт от CSGO Fast. Там играят хората с най-много ножове, това. Това е един от най-добрите сайтове. Но също и може да но също той няма само джакпот. Ето го джакпота. Тук залагат много неща. Винаги пота той е над 50 евро. Постоянно залагат. Така, тук имате приколи. Аз тук съм си ги свършил 150, може да взимате. И хубавото е, че не трябва да депозитвате в този сайт. И има стор. Този стор, да отим на последната само. Поне тук не трябва една плана да ги цъкаме, викат спамните идват страниците. Ето тук, например, ето вижте хора, за 150, ако искате да си ги събирате едно по едно, даже може да си вземете, да, тут 150 да струва. Ето тук видите, даже може да си ги вземете, ако те ги събирате и не си ги хабите. Може да си такъв безплатен скин. Ето, например, ето е много хубав. Много хубав, тук има също хубави още скинове, които ви кедат, може да вземете скинчета от 25-та страница надолу, смятате към голям избирате, ако 15 дена събирате скин. Може, да, 15 дена ако събирате, всеки ден тур от 24 часа ви дава по 10 коins. И сега да преминем към следващия сайт. И така хора, това е... Защо релоудна? Това е един също от CSGO 7. Това е един от сайтовете, които също ме впечатлява. В него също не трябва да се депозва, да имам клип за него. Ето, сега, виждам на кой клипа. Ето, тук му я бетвата, много е яко. Аз печеля ги, много път ще печелите, уверявам ви. Много съм печели този сайт, много скинове съм взел от него. Ето го моя реферал код. Ето тук го въвеждате, това не е. Ето това въвеждате. Въвеждате това. Така, нека спирам състоите такова. Това е един много добър сайт, хора. В него може да се залагате пак отново без да депозвате. Можете да залагате, има лоу, хайк и карт, такива джакпоти. Тук може отново да си бетвате скиновете. Това е много добър сайт. И това мисля, че беше от сайта, нека да преминава към следващия. И така, да само иска да не ми пишете в коментарите, че използвам сайтове, които съм ги такова, които съм ги правил на клипа. Просто този сайт също е много добър и ще го използвам него. Така, ето и сега с сайта, тук има много геймове, много. Един път краша, нали знаете краш, стигна до 600. Това почти никъде се... Ето тук имате free tokens, които още не са готови, да е. Да, free tokens може да взимате от такова, от такива геймове. Имате също и това. Имате и FreePod, имате и с приятели, ако някой, например, ви ползва кода. Ето тук имате код с 10% отстъпка. Ще го в описанието кода, в моя код. И това също мисля, че е един много добър сайт. Аз обикновено играя на той, на рулетката, защото тя винаги почти печеля, нали? Тук да въртите много, ама не си мислите, че може да върнете само на тия. Просто цъкнете червено или черно, ако вече сте сигурни, че са падено, като цъкнете това, тъм се умножава много, мисля, много се умножава. Ако познаете какво ще е числото, че може само това и да, може да заложите. И така хора, нека преминаваме към следващия сайт. И така хора, днеска сме, аз пък днеска CSGO Duck сме, това е втория сайт, четвъртия сайт, който исках да ви покажа, ето го. Тук имате реферал, от тук може да въведете код, понеже аз вече съм го въвел, не мога, ето го кода моя. Ако може да го припишете, да, ще ви го оставя в описанието. Това е сайта, ето тук на Play, тук обаче не е като сетве, тук може да си, когато например имате тук скинс, нали, когато имате някой скин, че може да правя това и то се върчи на нещо, което са падне за вас.
сега ще покажа скилс. Тук ако имате някакви скилове, аз понеже сега нямам никакви хубави скилове, може да някакъв тук хубав скин, цъкате, да ползвате, то ще ви прати оферта да го вкара. И като цъкнете сайт Inventory и тук ще ви е скина. И вече може, например, като отидете, ето тук, цъкате, например, тук скина, който имате, и става така, например, и и, например, VIP или другия. И така, нека преминем към сайта на пето място. И така, хора, и аз пак отново си викам днеска, свикнал съм, защото те почвам клипвате. И така, хора, в CSGO Launchpad, този сайт всъщност аз не знам как да играя, но имам много клипове, които показват как да играя, но знам, че този сайт е много добър. Защото съм виждал клипове, обаче, понеже бяха доста отдавна и съм забрал как са такова да играе. В този сайт там мисля, че залагане на отбори, например, два отбора играят, тук нещо такова, два отбора играят и който, например, отбор спечели, или трябва да сте заложи, например, за него и ако спечели, там взимате скидате на други, който заложи на други отбор, нещо такова май сайта. Сайта е по късмет, както обикновените други сайтове. Така. Сега. Да. Това беше, мисля, че класацията. Надявам се да ме харесала. Този клип няма да бъде едитван. Нищо няма да бъде едитвано. Надявам се да ме харесал, хора. И чао.